Може би не знаете, но много трейдери печелят всеки ден на финансовите пазари, без значение дали икономиката спада или се покачва. Професионалните трейдери правят пари за кратко време, като използват един лесен трик. Те трябва само да разберат как ще реагират повечето хора. Когато цената на акцията расте, повечето хора искат да я купят. Следователно, тя ще нарасне още повече в краткосрочен план. Когато цената на акциите спада, повечето хора искат да се отърват от тях. Следователно, цената ще спадне още повече в краткосрочен план. Доскоро само професионалните банкери можеха да използват тази стратегия, така че да печелят. Все пак сега има нови сайтове, които ви позволяват да търгувате с акции и други активи само с един клик на мишката. Методът, който ви позволява да се възползвате от тази стратегия, се нарича бинарни опции. На този сайт искам да ви обясня повече за метода и как и къде можете да започнете да го използвате. Не ви трябва икономическо образование, за да търгувате с бинарни опции и може да търгувате удобно от вашия дом само с няколко клика на мишката в лесен за работа сайт за търговия.